От тук нататък малко мълчание и надежда, че Силвия ще продължи това състезание така, както го започна. Академично довъртане. Баба Яга, картини от една изложба на Модест Мусорски. Каква ти Баба Яга? Тя си беше истинска магьосница. Чудесно изпълнение на Силвето. Чудесно. Просто без трепване, без мърдане. Изключително стабилна. Чудесно. Вчера говорих много за нейните родители и треньори. Силвия Митева, баща и Димитър Митев. И бих продължила да говоря за тях, защото това семейство просто доказва как нещата се случват, когато към целта се подхожда умно, с интелект, с спокойствие и с постоянство. Бих допълнила и с търпение. Търпението е на първо място.